Готови ли сте за едно незабравимо приключение с вашите деца в оживения град Барселона? Този град предлага съкровищница от вълнуващи забавления, на които семействата да се радват заедно. Така че, стегнете куфарите си, грабнете децата и се пригответе за 5 изпълнени с забавления приключения, които ще създадат трайни спомени. Първо, плажно забавление. Започнете деня си с вълнение на зашеметяващите плажове на Барселона. Изграждайте пясъчни замъци, попивайте се на слънце и оставете децата да се забавляват сред нежните вълни. Не забравяйте да си вземете малко сладолед и да се насладите на пикник на плажа. Крайбрежието на Барселона е идеална площадка за семейни забавления. Второ, магията на парка Гюел. След това заведете децата си в магическия парк Гюел, проектиран от известния архитект Антони Гауди. Разгледайте причудливи и цветни мозайки, очарователни скулптури и завладяващи архитектурни дизайни. Това е място, където въображението на вашите деца ще се развихри, а креативността ще ги обладае. Трето. Забавление в аквариума на Барселона. Пригответе се за подводно приключение в аквариума на Барселона. Гмурнете се в дълбокото синьо море, без изобщо да се намокрите. Този грандиозен аквариум е дом на ослепителен набор от морски живот. Гледайте как очите на вашите деца светят, когато се изправят лице в лице с цветни риби, хипнотизиращи акули и грациозни морски кончета. Това е образователно и вдъхновяващо преживяване, което ще остави семейството ви с дълбока признателност към чудесата на океана. Четвърто. Зоопарк в Барселона. За да се запознаете отблизо с дивата природа, отидете до зоологическата градина на Барселона. Вашите деца ще бъдат запленени от голямото разнообразие от животни от цял свят. От величествени лъвове до игриви пингвини. Има по нещо за всеки. Това е ден, изпълнен с образование, благоговение и много забавление. 5. Шоу с магически фонтан. Докато слънцето залязва, не пропускайте спиращото дъха шоу с магически фонтани в Монджуик. Фонтанът оживява с хипнотизиращ дисплей от вода, музика и светлини. Децата ви ще бъдат запленени от този ослепителен спектакъл. Това е идеалният начин да завършите деня си в Барселона. И така, ето ги 5 фантастични и подходящи за семейството дейности, на които да се насладите с децата си в оживения град Барселона. Създайте спомени, които ще останат за цял живот. Изследвайте богатата култура и прегърнете духа на този забележителен град. Барселона наистина има всичко за семейства, търсещи приключения и забавления. Вашето приключение в Барселона ви очаква!